Здравейте, деца! Днес ще имаме ден на готвача. Аз се казвам Йордан Йорданов и съм баща на Валерия. Ще приготвим днес вкусни салатки, за да сме здрави и силни и да не се разболяваме. И искам да попитам сега, знаете ли кои са зеленчуците, с които може да приготвяме салат? Това тук до мен какво е? Зеле. Браво! А тук в кошечката? Чушки. А това, което е в чашките нарязалото, какво е? Моркови. А в чинийката да видим дали ще познаете това зелено. Авокадо. Браво! А това червеничкото в купичката как се казва? Чери домат. Правилно, точно така. А в купата? До зелето? Марули. Рукола и марули. Това е същото. Браво! И предполагам това беличкото всички ще се сетите какво е? Сиренце. Браво! Сега ще започнем работа, като се разделим на групи и всяка група ще трябва да направи различна салата. Групата на жълтите ще приготвят салата от рукола. Сега, ти как се казваш? Калянчо, вземи с ръчичката и сложи от руколата в тази чинийка. А другият Калян да почисти доматките от това зеленото. Ще се справиш ли? Да. И слагай в купичка. Хай. Ти Никола ли се казваш? Да. Хайде сега ти служи в другата чинийка. Боби, ти можеш да помагаш на Калян за доматките. Слагай и ти, Домини. Служи от руколата. Всеки да сложи по едно листо, хайде. И да изчисти под няколко доматчета. В тези чиники гарнираме с вкусно и полезно песто. Първо го разбъркай, Боби. Хубаво. Да стане хомогенна смес. Браво. И хайде сега с лъжичката. Полей салатка. Браво. Служи още една. Хайде сега и на другата салатка. Чакай да търкам доматките да те пречат. Белите ще приготвим картофена салата. За целта сме сварили картофи. По едно картофче и запълним в купичката. А обелените картофи в купата обратно. Сега с отборът на жълтите ще приготвим зелева салата. Как се казваш? Яница. Яница, добави мазнина в нарязаното зеле. Вземи каничката и полей. Смело. Габи, хайде ти да сложиш сол. Морковче. Чудесно! Искам всеки един да откъсне по едно листенце и да го пусне в купата. Хайде. Откъсни едно листенце. Пусни го в купата. Хайде сега и ти, Габи. Хайде, аде. Габи и Анка след. Сега да пресипем в красиви чинийки.
да добавя още магданоз към красивата ни салата. Хайде, всеки да вземе по едно колонче и да добави листенце отгоре. С отборът на сините ще приготвим вкусна салатка с чери домати и краставички. Сега искам всеки да вземе купичката с домати, докато аз приготвя краставичките и да постави доматки в купата. Тук ще пропуснате, искам да махнете тези опашчици на доматки. Да няма такива неща в салатата. Трябва да добави сол. Малко мазнина. Дай на всеки да разбърка. Хай, накъсайте малко до силик. Има за всички, не се карайте. Сега да чуем бурни аплодисменти за отбора на сините. И картофчетата. Сега ще ги нарежа бавно. Вижда ли хубаво сред? Виждате? Добре. Добре, внимателно. Само листенца, без клон. Сега да чуем бурни аплодисменти за отбора на червени. Благодарим!